Машина за сладолед от Тему звучи като митично животно. Първо обаче, Тераса Парти, той има два тайни героя. Електрически шейкър. Малък, компактен, без кабели. Хвърляш плодове, мляко и лед. И готово. Без него терасата е просто събиране с комари, кошница за лед, с натискане на един бутон и имаш лед за напитки. Без нея напитките ти са просто топъл компот. И сега звездата на лятото. Машината за сладолед. Толкова е лесна, че дори съседът, който не знае как се ползва микровълнова, ще се справи. Смесваш мляко, течна сметана и захар. Сипваш в замразения цилиндър. Чакаш 30 минути и вуала, домашен сладолед. Вкусен, свеж и без консерванти. А с кода от Тему, всяка от тези джаджи е под половината цена. Да, машината за сладолед работи, за разлика от някои хора през август.